Телевизия Европа, свободна зона продължава. Трудно ми беше да си представя как ще изглежда разговор между Мохта Буаси и Давид Леви, но ако той наистина е в някаква степен представителен за това как би изглеждал диалог между палестинското самоуправление и държавата Израел. Съвсем условно, разбира се, защото и двамата ми гости са български граждани, никой не е обвързан институционално със съответната теза, просто това е един аналитично-емоционален диалог, който е много характерен наистина за настроенията. Сега ще проверим дали тона ще се смени с смяната на темата. А сега ще говорим за това до какво биха довели предсрочни избори в Израел. Виждаме тези от вас, които следят специално този информационен поток, как Бенямин Нетаняху се опитва да закрепи коалицията, въпреки това, че се подават оставки, най-ярката сред които е на Либерман, но намерения за напускане изразяват и финансовия министър и министъра на образованието. Какво ще означава предсрочни избори в Израел? Да започнем с Давид Леви. Предсрочни избори в Израел са възможни точно колкото и както са възможни предсрочни избори в България, както и в много други страни в Европа. И действа общото един и същи механизъм. Когато една коалиция е съставена от една водеща голяма партия и няколко по-малки, които я подкрепят, за да осигурят мнозинството, и когато започне да преваля мандата на съответното правителство, малките партии, за да не могат, за да не се изгубят, да не се разтворят в голямата партия, трябва да се отделят от нея и около половин една година да правят някаква самостоятелна политика, да се представят пред своите потенциални избиратели като опозиционери, за да могат да бъдат избрани отново и да продължат своята политическа кариера. И естествено, в момента, в който това се случи, в момента, в който те излезнат от лоното на тази коалиция, те се опитват да причинят предсрочни избори. Подобна е ситуацията и в България с голямата и малката коалиция. Тоест, естествено, има спецификата и разликите, но ако тази коалиция, малката коалиция, иска да запази в България, на патриотите, иска да запази своето лице и своята привлекателност в очите на избирателите, тя трябва да по някакъв начин да се диференцира от голямата коалиция или от голямата партия ГЕРБ в коалицията. Много подобна е ситуацията и в Израел, както и в още някои европейски страни, както и в самия Европейски парламент. От гледна точка на интереса на палестинското самоуправление, независимо дали в Газа или в Рамала, какво означават едни предсрочни избори в Израел? Едва ли ще влияят или ще има някаква разлика. Напротив, ние смятаме, че от години в Израел бочна десницата, крайната десница да набира сили. И според мен дори нови предсрочни избори няма да има съществени разлики. Може да Нетаняху да изгуби 2 или 3 места, другите, т.е. сегашната опозиция да спечели 2 или 3 места, но това тези, които сега е в опозицията, едва ли ще имат възможност да образуват ново правителство или коалиция, защото религиозните и крайно екстремистските партии са в момента се членове при Нетаняху и малко ще им е трудно да влизат с например, партията на Барак Обама или на Ехуд Барак или на Ципи Либни или на другите. Така че това, което искам да кажа, че независимо кой ще дойде на власт, те се конкурират помежду им, кой да извърши повече убийства при палестинците, кой да ограби повече земи, кой повече да строи селища в противозаконни на всички норми, морални, юридически, както ги искаш по света, между които само един Трамп може да ги подкрепи тези селища. Целият Европейски съюз. Който се интересува наистина от международно право, а не го използва като инструмент в своята идеологическа борба и в стремежа си да призвиква. Защото ако искаме, дай да изпълним всички резолюции на ООН.
Тази, която обявява ционизма за расизъм, и не ли да изпълниме? Този вече тя свърши, нали? Не отменихме. Нали, като дойдоха американците, вече имаха и ослабна Русия, го махнаха. Когато се осъзнаха, че това е срам за международната общност, и отмениха тази резолюция. Съгласен съм с тебе, да оставим на страна всички резолюции на ООН, всичко това, между които и тази резолюция, в която Израел беше създадена. Тя беше отхвърлена от арабски страни. Точно как, това, как, така, това да, ти казвам. Дай да оставим всички Израел тези резолюции. Създадена въпреки твоята логика, ООН вече не върши никаква работа. Международното право не струва нищо. Момент. Тогава и създаването на Израел е легитимно, не е легитимно в този случай. Аз наистина предлагам резолюциите малко по-късно да ги разгледаме, ако въобще има време. Да се върнем към конкретиката, защото Нетаняху в своята реч пред правителството, част от нея беше показана репортажно по Ал Джазира, но и по други телевизии, казва следното нещо. Предсрочни избори сега крият огромен риск да се повторят ситуации от 92-а и от 92-а и от 99-а. Тоест, когато Ицхак Шамир бива заменен от Ицхак Рабин, и след това, когато самия Нетаняху е заменен от Ехуд Барак. Естествено, той ще се опита да запази А вие казвате, че няма риск от промяна на гласите. Винаги има, когато има избори, винаги има риск. Да не забравяме, че вътрешно политическото положение на Нетаняху се отличава рязко от неговото международно признание. Вътрешно политически има няколко разследвания, включително със съмнение за корупция срещу неговото управление, които представляват огромна тема и ще имат огромна тежест при едни предстоящи избори. И, тоест той би могъл опасност, да ги загуби. Би могъл да ги загуби. От друга страна има една центристка партия, която се казва има бъдеще, Яш Атид, която има добри шансове. Това е на финансовия министър? На бившия финансов министър. Да, бившия финансов. Освен това, той започва разговори с настоящия финансов министър, който в момента е на екрана. Да. Кахалон, се създава една възможност за алтернатива, която е центристка, дясноцентристка алтернатива. Съгласен съм с част от нещата, които каза моя скъп приятел доктор Абуаси, за това, че настояща коалиция е с крайно десен и религиозен уклон, но това е тренд, за съжаление, или посока на развитие на нещата в цяла Западна Европа. Аз бях на една конференция в Брюксел миналата седмица, на която се обсъждаше точно тази тема в Европейския парламент. Опасността от засилване на крайно десните, крайно левите и популистските партии. Крайно десни, крайно левите, те са в крайна сметка едно и също, знаете, модела на подковата, при които крайно левите и крайно десни са с доста близки позиции. Има такава опасност в целия Европейски съюз и естествено и в Израел като част от групата на западните демокрации. Но тук сме в предверието на все пак решаването на един по-дългосрочен план. Това е плана на Тръмп за Близкия изток. Този план на Тръмп за Близкия изток, дори когато види бял свят, той не е осъществим. Не. Не е осъществим. Това ви казвам. Защото? Защо? Така. Палестинците няма един палестинец, който ще ме да подпиша този план. И тук ли сте съгласен? Съгласен съм, защото от една страна има желание, от страна Израел има желание за мирно съвместно съществуване, от друга страна има желание за унищожение тотално и единение на Израел. Нека да довършим. Ние, той не е осъществим, палестинец няма го правят не защото не искат мир. Палестинците искат справедлив мир. Има окупирани територии от 67-ма година, не искам да говоря за териториите преди това. От 67-ма година окупирани територии, включително Източен Йерусалим, който само щатите, Израел и още 2-3 държави признават, че е столица. Скоро и България, и Чехия, Румъния, всички цивилизовани страни. Цивилизовани страни? Да, разбира се. Според мен България е цивилизована държава. България е много цивилизована държава, затова няма да признае, няма да извършат този глупост. Ако разчитате на хора като Младенов или Захариева, това няма да стане. Няма да стане. Младенов е по-скоро вашия лагер, той е представител на Обединените нации. Така ли? Този, който казва, че всяка атака срещу Израел е атака срещу България, той в лагера на Хамас сега,
Палестинците го изгониха, той знае. Палестинците го изгониха. И въпреки това последните му изказвания като в момента Младенов работи като бушталион между израелското правителство и Хамас. Терористи, нали в кавички, вие казват, че е терористична организация. Това в момента... Що в кавички, това е признато от всички международни организации? Не, е вярно. От Европейския съюз е призната, от Съединените щати е призната. След Съединените щати Европейския съюз може да признаят и папата ще го признае за терорист. От Австралия е признато. От всички държави, в които има свобода и демокрация... Така е признато. Е призната Хамас за терористична организация. Така ли? Сигурно в Иран не е призната за терористична организация, защото тя е тяхна креатура. Вижте какво. Обаче Иран не е морален стожер. Така ли? Не. Ако Иран не е морален стожер, Израел ли е морален стожер? Да, Израел, Европа, Съединените щати, Австралия, Япония. Вие ползвате, че в България не знаят за какво става в Израел. Вие това не подценявате нашите зрители. Туристи, отиват там като туристи, обикаляте ги с разни битове. Тук плащате много на хора, които да изгладят имиджа на Израел и да го представят като единствен... Кой плаща на хора, които изгладят имиджа на Израел? Доста хора се плащат. Много хора се плащат. Екскурзии на журналисти в Тел-Авив и така нататък. Това е всяка държава. Аз съм бил на такива екскурзии. Ползвате американската... След като палестинците го правят, защото не го правят и дамасианците. Ползвате израелското влияние в щатите, насаждахте тук, че всяка критика срещу Израел значи антисемитизъм. Арабите не използват влиянието си в американските университети да правят театрални представления, как израелците избиват нещастните деца арабчета. Кои араби, които го ползват това? В над 2000 американски университети, да? в които, понеже... Ислямистите са много близки с левичарите в Съединените щати. Вие все повтаряте, а професурата в Американския университет е с леви убеждения. Вие все повтаряте ислямисти. И те подкрепят джендери. Забравяте, че половината ръководство на палестинците са християни. Забравяте, че има там, ако Хамас и Исламски джихад са ислямистки, имаш Народния фронт, имаш Демократичния фронт, които са техните ръководители и са християни, и бивши християни от американския колеж. Дърпат ги с джипове, вързани с въжете по централните улици на Газа и ги избират. Разбира се. Достатъчно човек да попреси в YouTube. Хамас, които обвиниха Йерусалимския митрополит Ханна, тук вашия посланник, изпрати да обвини митрополит, Йерусалимския митрополит, който много уважаван в България, българите много добре го знаят, го обвиниха Теофилос, да. Не Теофилос, Теодосиус Ханна, го обвини, че той терорист. Представиш ли си? Един от вашите посланици, питайте, труди 24 часа там тогава. Направиха. Абсолютно невярно. Абсолютно измислица, разбира се. Някой добре показател. Жоро, поемаш ли ангажимента да ти кажа писмото на този посланник? На кой посланник? На израелския посланник. Израелския посланник в България, не сегашния. Бридишния. Бобридишния даже. Бобридишния. Шулка ми, да. Мой добър приятел. Този от Летвия, от Летвия, дето беше. Не знам кой е бил предишния. Гендлер. Гендлер. Да, висок е това. Да, висок е. Да, значи този, когато от Русия или от Летвия бай беше. Разбираш ли? Този, неговото писмо се спечата, с неговия подпис обвинява терорист, обвинява Теодосиус Ханна, Йерусалимски митрополит, че е терорист. Обвинява мене в антисемитизъм, забрави, че аз съм семит като тебе, не по-малко от тебе. Което е известна позиция на антисемитизма. Виждаш ли? Арабски антисемитизъм се базира на... Вече има арабски антисемитизъм, вече има европейски антисемитизъм, утре китайски. Има антисемитизъм, който е от... Абе, става смешно това. Комунистите, от нацистите... Хората вече се смеят... И от мюсюлманите. Има различни видове антисемитизъм. Хората вече може да смеят как философствата, всичко е на това. Антисемитизма си антисемитизъм. Да, само че по определение антисемитизма не е срещу семитите като цялостна Срещу ционизма, Вие срещу ционизма го тълкувате като антисемитизъм? Когато антисемитизма, момент само да кажа, когато антисемитизма управлява Европа и причинява Холокост, и причинява над 50 милиона жертви, 6 милиона от които еврейски,
по това време, защо те не са били против другите семити, против мюсулманите, против арабите, а напротив, защото арабите са били техни съюзници, не живяха в Европа. Техни съюзници. Защото арабите и мюсулманите не живяха в Европа. Съюзници са ги подкрепили арабите и всячески. Арабите, защото арабите не вредиха на европейските общества. Между антисемитите нацисти и семитите араби имало съдружие, пълно съдружие. Между кога? Между на Ерусалим е съюзник на Хитлер, както и бащата на Али Хасан Саламе, Хасан Али Саламех е исторически факти. Чакай. Има много. Тогава, защо? Кой докара Хитлер да стане до власт? Има евреи, които участваха тогава. Един министър Майер, министър на финансите, 36-та година, беше евреин. Майер е немска фамилия. Немска има фамилия, но евреин беше. Евреин. И той, Майк Шерър, американски историк, който написа за схода на... И той го твърди. Айде сега да задълбочим малко световната конспирация. Така, че няма разсветовна... Няма световна конспирация. Има ционизъм. Има реално ционизъм. Да, има ционизъм. Разбира се, ционизм е стремежа на един народ към... Ционизм е расистска идеология, която се основава за ограбване на земите. Слушайте сега, да ви попитам нещо. Религиозни митове. Приключи ли илюзията, че споразумението от Осло в формата и с идеите, които донесе през 1992 година, може да бъде реализирано и на негова основа да се създаде палестинска държава? Нещо, за което Шимон Перес говори. За съжаление, всякакви изгледи за мир в Близкия изток вече са унищожени от страната на Израел. Каквито идеи изгледи? Няма къде палестинци да създават техната държава вече, защото защо има къде? Защото в Западния брег. Къде в Йордания ли? Естествено. Защо ние не създадохте държавата в Щатите? Ви много ви обичат. Защо не създадохте тази държава в Австралия? Там има много бустиня. Ще събират не 7 милиона, ще събират 20 милиона. А палестинците... Историческата им родина. Моля, това е. Тези китайците, арабите, и вьетнамците, евреи. Не гледайте китайци и вьетнамци, не гледайте. Вижте мене. Ама какво? Вижте мене. Аз съм... Беше преди 2000 години да, там. Да. Ама дай да питам, траките и брабулгарите къде са били преди 2000 години? Траки и българи са едно и също нещо, да. А брабулгарите? Брабулгарите са били другаде. Защо не ходят там сега да претендират? Защото те са излезли от тук и са били там и са се върнали тук в историческата родина. Тука, българите вече се знаят какво говори господин Леви. Всички българи разбират какво. Съвременната българска историография говори за това, че така наречените траки са българите, които са напуснали тези територии, създали са няколко държави по пътя си към Кавказ и са се върнали след това в своята изконна територия. Едно изречение ще кажа на Запина, защото времето изтече. Не, има още време. Виж какво. Трябва да направим... Само едно нещо, което искам да кажа, че след с тази политика, която водеше Нетаняху, с идването на Трамп, вече няма изгледи за мир в Близкия изток. Аз съм сигурен. Те са причината. А не това, че Иран финансира тероризма. Отнема парите на своите граждани, държи ги в глад и в суша, за може да финансира терористичните организации Хамас, Хизбала и всяка такива. Дано Иран и Франция и Англия, всички да помагат на палестинците да се освободят от окупацията. Единствените, които помагат на палестинците реално са Израел. От тази расистска държава. Единствените, които помагат на палестинците, които им пука за така наречените палестинци, арабите, които живеят в тази територия и се наричат палестинци, е Израел. Единствената помощ е от Израел. Аз съм имал служители... Единствена помощ от Израел? Да, аз съм имал служители араби, получали си заплата наравно с другите ми работници. Това е много смешно, защото проблема на палестинците... Смешно е, смешно, че го отричате. Проблема на палестинците е от Израел. Израел окупира палестинците. Проблема на Израел държи 6000 затворници. Терористи, естествено, доказани терористи. Да, 6000 терористи. Значи национално освободително движение няма. Няма национално освободително движение. Да, има група терористи. За тях няма. Има група терористи, които имат за цел да избиват мирни граждани. Когато убиваш мирни граждани, си терорист. Тази логика и спрямо тази политика, само Хизбула може да се справи. Само хора като Хамас може да се справят. И само държава като Иран може да се справи. Защото срещу фашизма трябва да има друго. Принадлежеше на моя племенник Ян Ручански, който беше убит на северната граница на Израел при изпълнение на служебния му дълг.
И ми е много важно предпочитаме пред най-скъпия костюм на света, защото ми напомня за един истински израелски герой. Момчето загина на 20 години. Вижте, трябва да дадете идея също, какво... Също на мен и ми боли за децата на Газа, което цяло семейство беше зритано с една израелска ракета на край брежието на Газа. Също така на мен ми е много жал за тази, за медицинска сестра, която всеки знае, че е медицинска сестра, която беше загинала между протестантите. На мен ми е жал. А какво е правило между протестантите? На мен ми е жал за нея. Моля? И мен ми е жал за нея. Отива, защо той израелска като стрелят? За всяко дете, което загине, палестинско или еврейско. Когато мирните демонстранти когато бъдат застреляни. Когато мирните демонстранти с униформи на Хамас, моля? С огнестрелно оръжие, с клещи да режат, да нарушават държавата граница. Стреляха ли? Не, отиват към граници и започват да режат с ножоки. Стреляха ли? Не се стреляли. Не, гамчен са стреляли. А униформините, защото израелските терористи са от другата страна, от другата страна на границата се намират израелски войници терористи. За мен всеки израелски войник е терорист. Защото обръжнява окупацията. Пречи на желанието на тези, които подкрепят, защото на тези убива нашите деца. Най-корумпирани кръгове в палестинското общество. Защото убива нашите деца. Не, защото пречи на най-корумпираните кръгове от палестинското общество да крадат и да унищожават и да убиват. Последно, което могат да говоря за корупцията, управлението на Израел, който всеки знае колко се корумпира. Знае колко са корумпирани. В Израел има още съд. Още Нетаняху на разпит. Израел е демократична. Беше корумпиран. И това го прави корумпиран? Възможно е. Обаче в Израел, понеже демократична държава, има презумпция Израел, за невинност. Израел не е демократична държава. Израел е расистска държава. Невинност, има демокрация има за техни граждани. И съда решава кой е виновен и кой не. Аз не харесвам Нетаняху лично. Не за всички не го подкрепям, но той е невинен, докато не бъде доказано в съда Израел... и докато съда не се произнесе, че е бил корумпиран. И защо вие обсъдихте всички други, че се... Нали, и там нямаше... Никой не е обвинен. И в България няма един корумпиран политик, в Израел както виждате има, в съда. В Израел има президент, който лежава в затвора, има бивш министър-председател Ехуд Олмерт, който лежава в затвора. Израел е демокрация. Израел е демокрация. С върховенство на закона. Да. Върховенство на закона само за евреите. Израел е който България само за евреите. Не е вярно. Да държиш член на Върховния съд беше палестинец. Държиш палестински година ред без съд. Член на Върховния съд на Израел от 50-те върховни съди беше палестинец. Аз съм идвал с него и съм обикалял в България. Чакай. Да, и в момента има двама палестинци, които са членове на Върховния съд на Израел от 15. В Иран има двама това. В Тунис в момента има министър евреен. В Иран има евреи депутати. Така че, вижте какво, за украса има навсякъде. В Израел 20% от депутати са палестинци. Се появява в края на играта и гони и стражарите, и партизаните, за да може да се почисти площадката. Разбира се, вън от хумора, това, което наблюдавахте и проследихте като аргументи, наистина не ни дава основание да направим извод, че в обозримо бъдеще предстои някакво мирно, стратегически устойчиво решение, но в края на краищата такива са реалностите. Благодаря на Мохта Бласи и на Давид Леви за съгласието и участието им в Свободна зона след малко новини.